Преди една година дойдох в Мурсанита с тегло 138 кг. Оперираха ме стомашен ръкав. Имах придружаващи заболявания, високо кръвно, висок холестерол, сънна апнея, така нататък. Както всеки едно затлъстяло тяло. След операцията до момента точно една година, откакто съм опериран, 60 кг съм свалил, които още на първия месец сънна апнея, високо кръвно и така нататък, всичко свърши. Чувствам се нов човек, ново начало ми дадеха. Общо взето това. Преди операцията, вечерно време, се прибирах на 3-4 км ходене пеша. Сега в момента под 10-15 км не се прибирам. И се чувствам 20 години по-млад. Повторно дойдох в Мурсанита, защото имам доверие, изградено вече на нея за цялостна реконструкция на зъбите. Както винаги, както и последния път, съм повече от доволен. Отношение, качество, коректност и така. Довиждане!